Как си? Радвам се да се запознаем. Темата този път е «Десетте бедствия». Глава 11. Авторът е Ейбрахам Парк. Изследване на всяка язвична беда. Тази глава изучава подробностите за 10-те бедствия чрез разглеждане на следното: общ преглед на бедствията, тяхната цел, предупреждението и началото на бедствията. Датите на бедствията, техните резултати, реакциите на фараона и тяхното изкупително историческо значение. Всеки аспект ще бъде изследван според последователността на бедствията. Първата бедствие. Кръв, изход 7, 14-25. От 25-я ден, събота, на месеца, предхождащ Авив, първия месец от новия календар, до втория ден, петък, на Авив през 1446 пр. Н. продължаваща 7 дни. Общ преглед. Първата бедствие от кръв превърна водите на Нил и всички други водни източници в кръв. Това катастрофално събитие причини смъртта на всички риби в Нил, което доведе до опустошително въздействие върху Египет. Думата «кръв» е «дам» на иврит, «хайма» на гръцки. Докато кръвта вътре в тялото представлява живот, Левит 17:11. Кръвта извън тялото символизира смъртта, противоположността на живота. Пророк Йоил, в пророчеството си за знаменията на последните времена, говори за слънцето, което се превръща в тъмнина, и луната в кръв, Йоил 2:30. Апостол Петър също цитира тези знамения, когато говори за великия и славен ден Господен, Деяния 2:19. По подобен начин книгата Откровение често споменава кръвта като знак за последния съд, Откровение 6:12. Цел на кървавата напаст. Бог заяви, че израелтяните трябва да отидат в пустинята, защото там трябва да му служат. Изход 7:16 гласи: Господ, Бог на евреите, ме изпрати при теб да кажа: пусни народа ми, за да ми служи в пустинята. Но ето, ти не послуша досега. Думата служи се появява в несъвършената форма на еврейската дума афът, да се покланяш, като се подчертава, че израелтяните трябва непрекъснато да се покланят и служат на Бога в бъдеще. Нещо повече, препратката към Бога на евреите означава, че те са наследили завета между Бог и Авраам. Преди това Авраам е бил наричан Авраам евреинът. Въз основа на завета си, сключен с Авраам, Бог възнамерявал да избави израелтяните от Египет, Битие, глава 14:15. Бог удари първо река Нил, когато започна 10-те напасти, по две важни причини. Първо, Нил погълна и уби безброй израелтянски мъжки бебета. Изход 1 подчертава забележителната плодовитост на израелтяните 3 пъти. Библията в книгата Изход, глава 1-2 казва следното: дори когато египетският цар заповядал на еврейските акушерки Шифра и Фуа да убиват мъжки бебета, когато еврейските жени раждат, е написано: народът се умножи и стана много силен. След това фараонът издал жесток публичен указ, с който заповядал всяко новородено еврейско момче да бъде хвърлено в река Нил, за да умре. В резултат на това безброй израилтяни срещнали трагичния си край в Нил, а реката погълнала сълзите и мъката на много еврейски родители. Тези удавяния на бебета направили река Нил първата мишена на Божия съд. Въпреки опустошителната загуба на толкова много момчешки бебета, едно дете, Моисей, оцеляло. Израелтяните най-вероятно проливали кървави сълзи дори при вида на Нил, неспособни да пият водите му, тъй като емоциите им ги завладели. Моисей, който бил спасен от водите на Нил, стоял като жив свидетел на сърцераздирателната история, свързана с Нил. Библията в книгата Откровение, глави 16:6-18 казва следното:
В последните времена третата чаша на Божия гняв ще бъде излята върху реките и водните извори, превръщайки ги в кръв. Този акт на съд е възмездие за кръвопролитията на светиите и пророците и отговор на молбите за справедливост от душите на мъчениците. Това представлява божествена справедливост за страданията, причинени на вярващите преследването, убийствата, разпространението на клевети и раздори, разпадането на семейства чрез развод, разрухата на бизнеси и несправедливите уволнения от работа. Накрая Бог ще излее праведния си съд върху нечестивите, принуждавайки ги да пият кръвта, която са пролили, в двойна мярка. Второ, река Нил е била жизненоважната артерия на Египет и негов най-голям идол. Нил е служил като основен източник на вода за риболов и земеделие, позволявайки на египтяните да обработват изобилно плодородната делта, създадена от разливите на реката. Накратко, Нил е бил основата на богатството, просперитета и самото оцеляване на Египет. Тъй като реката е поддържала икономиката им и е осигурявала прехраната им, египтяните естествено са обожествявали Нил и са го почитали като бог. Както се вижда в Изход 7:15. Фараонът е отивал до Нил всяка сутрин, за да извършва религиозни ритуали, покланяйки се на реката, която са смятали за божествена. Библията в книгата Изход, глава 7 казва следното. Замърсяването или пресъхването на река Нил би било икономическа катастрофа за египтяните. В момента, в който Божията напаст е превърнала Нил в кръв, животворната река се е превърнала в река на ужас, разпространявайки смърт във всеки ъгъл на Египет. Където и да е текъл Нил, той е носил ужасяващата гледка на тъмночервена кръв, миризмата на мъртва риба и непоносимата жажда. В резултат на това египтяните изтърпяха 7 мъчителни дни на страдание, предупреждение и начало на кървавата напаст. Бог изпрати Моисей при фараона сутринта, за да обяви предстоящата напаст. Изход 7:17 гласи: ето, ще ударя водата, която е в Нил, с тоягата, която е в ръката ми, и тя ще се превърне в кръв. Рибите, които са в Нил, ще измрат и Нил ще се оскверни. И египтяните ще се затруднят да пият вода от Нил. Първата напаст започна, когато Моисей удари река Нил с жезъла си. Изход 7:17 записва: ще ударя водата, която е в Нил, с жезъла, който е в ръката ми, а Изход 7:20 потвърждава. Той вдигна жезъла и удари водата, която беше в Нил. Терминът удар, нахах, на иврит не само означава да ударя, но и предава идеята за нанасяне на смъртоносен удар. Исус Навин 10:39. Това предполага, че когато Божият жезъл удари Нил, той нанесе смъртоносен удар не само на реката, но и на Египет, който и се покланяше. Жезълът, който Моисей използва, за да удари Нил, има определителния член Х пред себе си и се превежда като жезълът. Това показва, че това е същият жезъл, който преди това се е превърнал в змия, което подчертава, че първият бедствие в никакъв случай не е природно бедствие, а суверенно Божие дело. Дата на кървавата напаст. В Изход 7:17 фразата «превърна се в кръв» използва еврейската дума «чафекейч» на иврит, която означава да преобърна или да съборя. Йов 12:15. Това показва, че водата мигновено се е превърнала в кръв. Наказанието на реката, превърнала се в кръв, продължило 7 дни. Изход 7:25 гласи: 7 дни минаха, след като Господ удари Нил. Числото 7 представлява пълнота или завършеност. Тук думата «миндет» произлиза от еврейските думи «мъжки род», в основата си нифал, страдателен род, което означава да се напълни или да се завърши. Това означава, че 7 дни са изминали напълно.
Чрез тези 7 дни Бог ярко демонстрира безполезността на египетските богове и разкри своя върховен съд и победа. Кръвната напаст започна на 25-я ден от месеца, предхождащ Авив, първия месец от новата година, и продължи до втория ден от Авив. Забележително е, че 25-ият ден от предходния месец съвпадна с пролетното равноденствие. Бог се погрижи този ден да бъде запомнен, като започна напастта по време на това значимо астрономическо събитие. Нещо повече, пролетното равноденствие стана отправна точка за празниците, които Бог по-късно щеше да установи. В еврейския календар месецът, съдържащ пролетното равноденствие, втори Адар, се състоеше от 29 дни. Въз основа на това шестият ден от кръвната напаст се падна в четвъртък, първия ден от първия месец. На този ден Бог обяви началото на новата година на израилтяните, докато се подготвяха за изхода, изход 12:1. Резултат от кръвната напаст. Кръвната напаст разкри опустошителните последици от непослушанието. Първо, рибите в Нил умряха. Изход 7:18 гласи: рибите, които са в Нил, ще умрат. Псалм 105:29 потвърждава: Той превърна водите им в кръв и накара рибите им да измрат. Смъртта на всички риби означаваше унищожението на идолите, на които египтяните се покланяха. Второ, водата стана мръсна, изход 8:18. Чрез Божията сила водата се превърна в кръв и веднага започна да се разлага. Разлагащата се материя естествено отделя смад, подобна на тази на труп. Нещо повече, рибите в Нил умряха, което допълнително засили неприятната миризма. Изход 7:18 гласи: Нил ще стане мръсен. Фразата «ще стане мръсна» бааш на иврит е написана в перфектен аспект, което показва, че неприятната миризма бързо се разпространила из цялата египетска земя. Библията в книгата Изход, глава 7, казва следното: в резултат на това египтяните отказали да пият водата. Вонята от водата, някога известна с примерния си вкус и ползи за здравето, сега станала толкова непоносима, че не можела да се отпие нито една глътка. Трето, кръв се разляла по цялата египетска земя. Не само река Нил, но и всичките й притоци, потоци, канали, езера и водоеми се превърнали в кръв. Езекиил 32:6. В Изход 7:19 еврейският предлог «ал» означава «над» се появява пред всяко съществително име във фразата «води на Египет», над реките им, над потоците им, над локвите им и над всичките им водни резервоари. Това подчертава, че с един удар на жезъла чудото на превръщането на водата в кръв засегнало всички водни басейни. Фразата «всички резервоари» е преведена от еврейски «кол», «микве», «мемехем», което означава «всяко място, където се събира вода». Това подчертава, че всяка събрана вода, независимо от местоположението й, е била превърната в кръв. Всички реки, както и водите в полетата и планините, са били преобразени. Това се е разпростирало дори до водата, съхранявана в домакинските съдове, както е посочено в Изход 7:19, дори в дървени съдове и в каменни съдове. Този детайл потвърждава, че водата, която египтяните са черпили и съхранявали в домовете си, също се е превърнала в кръв. Тази напаст продължи 7 дни, ярко демонстрирайки свирепия и неконтролируем Божи гняв. Наказанието срещу онези, които се противопоставяха на Бога, беше наистина огромно и поразително. Като никой не можеше да му устои или да го спре, Наум 1:2. Четвърто, египтяните търсеха питейна вода. Река Нил, основният източник на вода, поддържащ ежедневието на египтяните, се беше превърнала изцяло в кръв, правейки я негодна за пиене.
Псалм 78, 44 гласи и превърна реките им в кръв и потоците им. Така че те не можеха да пият. В отговор египтяните копаеха по бреговете на Нил, за да намерят вода, която да пият. Докато всички видими водоизточници се бяха превърнали в кръв, водата, скрита под земята, остана незасегната. Така египтяните прибягнаха до копаене в земята, за да се здобият с питейна вода. Без питейна вода в целия Египет. Хората страдаха от мъчителна жажда и бяха на прага на смъртта. Това беше мъчение, сравнено с страданията на Ада, Лука 16:24. В последните времена, по време на третата чаша на Божия гняв, чашата ще бъде излята върху реките и водните извори, превръщайки ги в кръв. Това също ще бъде напаст от жажда, Откровение 16:4-7. В края на дните Бог заявява, че ще изпрати глад. Не глад за храна и вода, а глад за слушане на думите Господни, Амос 8:11. И все пак, точно както Бог осигури жива вода на израилтяните в сухата пустиня, Той ще изпрати освежаваща жива вода на своя заветен народ чрез Исус Христос, духовната скала, 1 Коринтияни 10:4. Отговорът на фараона на кървавата напаст. Кървавата напаст продължи 7 дни, но фараонът се оттегли в двореца си, без да показва никаква загриженост за напаста. Сърцето му се закоравя. След като видя, че египетските магьосници също могат да превръщат вода в кръв. Изход 7:22 казва, египетските магьосници направиха същото с тайните си изкуства. И сърцето на фараона се закоравя и той не ги послуша, както Господ беше казал. Тук терминът тайни изкуства е лад на иврит и означава тайна или мистерия, което показва, че египетските магьосници са използвали мистериозни магически изкуства, за да превърнат водата в кръв. Тъй като цялата вода в Египет вече се е превърнала в кръв, вероятно водата, която магьосниците са превърнали, е дошла от това, което са получили, като са копаели по бреговете на Нил. Думата «закоравял», «чазапю» на иврит е написана в последователния вав, което означава, че сърцето на фараона се закоравяло веднага след като станал свидетел на повторението на чумата от магьосниците. Изкупително историческо значение на кървавата чума. По време на първата чума всички води в Египет се превърнали в кръв, оставяйки без питейна вода. По подобен начин, в края на света ще има чуми, при които водата се превръща в кръв. При звука на втората тръба на съда, 1/3 от морето се превръща в кръв. Откровение 8:8 гласи, вторият ангел затръби и нещо като голяма планина, горяща в огън, беше хвърлено в морето. И 1/3 от морето се превърна в кръв. По време на втората чаша на съда морето се превръща в кръв, подобна на кръв на мъртвец. Откровение 16:3 гласи. Вторият ангел изля чашата си в морето и то стана кръв, подобна на кръв на мъртвец, и всичко живо в морето умря. По време на третата чаша на съда реките и водните извори се превръщат в кръв. Откровение 16:4 гласи, тогава третият ангел изля чашата си в реките и водните извори и те станаха кръв. Защо Бог превръща водите на света в кръв? Светът е пролял кръвта на светиите и пророците. Затова е подобаващо онези, които са причинили кръвопролития, самите да пият кръв. Защото те проляха кръвта на светиите и пророците, а ти си им дал кръв да пият. Те я заслужават. Откровение 16:5-7. Това е част от Божия праведен съд. Чрез това деяние Бог отмъщава за кръвта на мъчениците, Откровение 6:9. Освен това, точно както Бог превърна водите на Нил в кръв чрез Моисей и Аарон,
Той ще даде власт на двамата свидетели, които символизират духовната църква в последните дни, да превърнат водата в кръв. Откровение 11:6. Авторът на тази книга е Ейбрахам Парк. Ейбрахам Парк беше признат теолог от световна класа със забележителна пастирска духовност. Той беше посветил целия си живот на молитвата и писанията. Като беше прочел Библията над 1800 пъти. През цялото си служение той беше истински пастор, който обичаше църквата и конгрегацията като собствените си деца. Дневният му график се състоеше от двучасови молитви и 3-часови четения на Библията, както и от непрекъснато проповядване и евангелизиране. С убеждението, че да умреш означава да живееш, той се е молил най-добре към Бога в продължение на 3 години, 6 месеца и 7 дни на планината Джири в Корея. Когато слънцето залезе, той не направи нищо друго, освен да се моли. Когато слънцето изгрее, той не направи нищо друго, освен да чете Библията. Тогава, най-накрая, един единствен лъч благодат го огрена. Под мощното озарение на Светия Дух и по Божията благодат, сцените от Библията се разгръщаха като панорама пред очите му. Тези сцени бяха записани на големи листа от арурут, които бяха завързани с клонка. По-късно те бяха преписвани на хартия, купувана от село под планината на всеки няколко месеца. Така започнаха проповедите на Ейбрахам Парк. Много хора са впечатлени от Парка, Абрахам, както следва. Как може един човек да обича толкова много хора? Как може един човек да окаже такова голямо влияние върху толкова много хора? Той е толкова трудолюбив, никога не почива. Никога не е спирал да се моли. Той заслужава да бъде истински почетен за своята отдаденост на църквата и конгрегациите. Истински и верен Божи работник.